Здравейте, приятели! Или както обичам да казвам, ахой! Аз съм Дидо и добре дошли в третия епизод от Gaming Enthusiast до стриминг Professionalist След като в предишния епизод мистер Джак ви сподели как е намерил своето място в света на стриминга, за днешния епизод сме избрали персона или оригинал. За да обърнем внимание на един от въпросите, които съм сигурен, че всеки един начинаещ стример си задава, преди да заснеме първото си видео или да пуснем първия си стрим. А именно, дали да бъде себе си пред камера или да бъде в някаква роля. Защото е много важно, както в стриминга, така и в живота човек да избере своят стил, да намери своето място. Било то в поведение пред камерата, било то с брадата, знаете колко си обичам брадата, или в съдържанието, което създаваш. Аз също съм преминал през това и сега ще ви споделя за мой скромен опит, понеже, както знаете, от 7 години се занимавам с YouTube, с стриминг. Тези, от които ме следят, знаят първите ми епизоди как почвах Ахой! И всякакви такива пиратски термини използвах, обличах се по-пиратски, правил съм пиратски косплей стримове и като цяло бях в ролята на един пират. Защо го правих ли? Ами... Ето е историята. Като тръгнах да си правя YouTube канала и да избирам каква ще е тематиката, тръгнах с играта Minecraft да играя. Също така избирах и скин в нея и видях скина на Джак Спарол. По това време супер много се кефех на филма Джак Спарол и на пиратите като цяло. Историята гледах сериали, гледах филми. Беше много интересно и викам това ще съм аз, ще съм пиратския скин Джак Спарол и ще си измисля нещо мое си да може хората като ми гледат видеята, после да ме свързат с нещо, като чуят ахой или нещо такова, да ме свързат с мен и така да му стана в главите, да не съм просто поредния. А следващото нещо беше да реша как да започна видеята си. Викам пиратското ахой. Викам супер звучи. Ахой означава на чешки здравей. На пиратските са го използвали ахой мейти. Хората се сещаха за мене като чуеха ахой. На фенстрейч, като кажа ахой, всички се кефеха супер много. Годините обаче започнах да показвам повече от себе си и хората започнаха да харесват и да приемат реалното място. Не, че преди не беше реалното място, но беше малко по-различно. Темата за пиратството обаче се остана в, а, в канала ми, в а, пиратското семейство, както обичам да ви наричаме до ден днешен. И от време на време видеята ми, продължавам да правя косплей стримчета, знаете, през годините във връщам. Сега трябва да си взема нов костюм, че пред нея вече го няма. Ако искате и вие да сте пирати, да знаете, че брата е много важна, между другото, за те, които не знаят, брадата е просто много важна и се грижете за нея. Флипс, One Blade ми помага да се грижа за нея, което е супер, ли, това брада. Да, някой път оставам по-голяма брада, защото пък е и по-голяма брада, ма ако мога да издържа, ще я пусна додолу, ма не мога да издържа толкова голяма брада. Но да се върнем към а, съветите към вас. В световния гейминг стриминг има много хора, които не са себе си пред камерата, а влизат в роля и са в нея постоянно и не показват, много рядко показват кои са фактическите. те. Предпочитат да са някой друг, а когато стримат напълно различно от това, което са наживо, и но това не ги прави фалшиви, което е много важно да не са фалшиви. Такъв пример мога да ви дам с доктори ССП, който е много силна персона. Най-силната персона според мен, която е в а, такъв тип а, роля, влиза. И е намерил своето място, което е много интересно за него, защото е просто уникален, такъв друг стример няма. Толкова завършени персонажи, обаче, както казах, има малко, и просто с времето се награждат, променят. А, примерно друг такъв стример, който е може би по-малък стример, е това куче, което винаги е с куче, слуша музика и някакви луди неща прави на камерата. Но това се е неговото си нещо. Намерило и има хора, които се кефят на това. А за печагата с големия мустак, с която също мога да кажа мега много неща. Е, това е мустак. Само това ще кажа. Е, това е мустак. Това е мустак. Е, такъв мустак. И това са е неговата персона, големия мустак. Последно време също така супер много навлизат и AR филтрите, които ти дават друг образ пред камерата, както казах с кучето, но в момента са нашумели с верски много аниме героите и хората се пръскат да гледат особено женски стримери с аниме герои. Не знам, Лично на мен не е моето нещо, има супер голяма аудитория, които супер много си кефи на такъв тип а, стрим и гледат наистина голям брой хора и са, са намерили своето място. Също така тези AR а, филтри могат да ви помогнат да преодолеете страха пред камера, ако никога не сте се снимали пред камера и е добро начало да, да пробвате да стримвате премон с такъв филтър. Но също така има един друг тип успешен стример, които пък никога не ползват, никога не ползват камера и това за тях е супер успешно. Примерно, любимия ми стример е Lyric и той никога не е ползвал камера, така че не мога да го покажа как изглежда. Не мога да ви го покажа, защото той има снимки, нали, как изглежда, не се кри, как фактически изглежда, просто решава да не стрива с камера и всичко да е играта. Вариантите са безброй, добрата новина е, че всеки един човек може да замери своето място, докато усети, че е открил това, което работи при него и да продължава да тества, докато пък го намери. Също така аудиторията ще си каже сама какво харесва, какво ни харесва, така че пробвайте смело, колкото и трудно да ви се вижда и в един момент ще разберете, че сте намерили своя стил с който всички да ви запомнят вас и каналове. Аз бях Дидо, гейминг където си аз, достриминг професионалист, до следващия път. Чао!